Самурай не е предназначен да бъде луксозен автомобил. Това е чист инструмент за изследване, който ни учи, че истинската сила не идва от сурова мощ, а от умен дизайн и механики, които всеки може да разбере и поддържа. Номер 6. Isuzu Trooper / Bighorn. Сред старомодните механици има тихо уважение, когато Isuzu Trooper влиза в сервиза. За разлика от други марки, които харчат милиони за реклама, Isuzu съсредоточи ресурсите си върху металургията и здравината на вътрешните компоненти. Trooper, известен на други пазари като Bighorn, е най-добре пазената тайна на японското инженерство, тъй като е проектиран от компания, която произвежда тежкотоварни камиони като основна дейност. Това наследство е забележимо във всеки сантиметър от конструкцията. Докато други SUV модели от онова време използваха диференциали, проектирани за адаптирани леки автомобили, Isuzu инсталираше компоненти, които изглеждаха прекалено големи за размера на автомобила. Триточковият, двуточковият или триточковият 5-литров двигател е шедьовър на простотата и топлинната ефективност. Това не е състезателен двигател, а енджин за издръжливост. Стените на цилиндрите са дебели, а системата за смазване е проектирана да поддържа налягане, дори при екстремни ъгли на наклон. Но това, което наистина отличава Trooper от конкуренцията, е шасито му. Дебелината на стоманата, използвана в рамката, е по-голяма от тази на почти всеки съвременен конкурент. Това е превозно средство, което не се усуква, не скърца и издържа десетилетия, без да показва структурна умора. Много приключенци избират Trooper, защото системата за задвижване на всички колела е изключително честна. Няма софтуерни слоеве, които да се опитват да симулират сцеплението. Има физически механизми, които хапят земята с решителност, която днес е изчезнала. Това е камионът за тези, които